Без конфликти. Без конфликти. Господин Найденов, елате ще ви обясня, елате да ви кажа. Ето ще ви допуснем да стигнете. Хайде обяснете ми. Обяснете ми защо 20 студенти пречат на 1500 студенти и на 500 преподаватели. Как точно ви пречат? Така. Запушили сте вратата и... Ето, запушили ли сте или не сте запушили? Не, ето, може да минете. Не е вярно. От тук не може да се минава. Може да се минава. Може ли да се минава? Нека да попитам присъстващите тук от медиите. Може ли да се минава тук или не може да се минава? Кажете ми, вие ми кажете. Може ли? Не. Може ли да се минава тук или не може? Оставка! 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 Гласът на тези 20 човека е по-силен от гласът на всички останали. Кажете ми вие, може ли да се минава от тук или не може? Кажете ми. Не, кажете ми, може ли да се мине от тук или не може? Кажете. Кажете, чакайте. Питам медиите. Медиите, вие в момента фабрикувате събития. Червени! Бокуци! Червени! Бокуци! Червени! Бокуци! Червени! Бокуци! Червени! Бокуци! Така, вие не искате да ми отговорите. Вие ми кажете, ало, кажете ми, може ли да се минава от тук или не може да се минава? Ами, според мен не може, някой, който иска. Не може да се минава. Не може от тук да се минава. Вие ми кажете. Може да се минава от дясно. Може. Добре. Да. Хайде да видим. Точно така. Може Хайде да видим. Целта е да не се минава. Хайде да видим. Какво един момент естествено. Айде, стига вече. 20 години търпяхме. Стига. Има ли окупация? Номерата ви. Айде. Кажете. Вашите колеги твърдат, че може да се минава. Има ли окупация? Кажете ми. Не, вие ще ми отговорите. Един момент задал съм въпрос. Окупация ли има или може да се минава? Вашите колеги твърдят, че може да се минава. Следователно няма окупация. Твърдите, че има. Господине, а вие подкрепяте ли професора Стоянов? Един момент. Така. 20 студенти са се изправили срещу 15 000 студенти и 500 преподаватели. Вие кои студенти подкрепите? Найденов, задалко ви конкретен въпрос. Дали ни подкрепяте или не? Да. Ако сте активни, аз заповядайте. Аз подкрепям 15 000 студенти. Добре. И преподаватели. Приятен ден, всичко добро. Вие 20-те Вие за оставката на професора или за това да остане? изобщо не ме интересува. Не ме интересува един момент. Нека той да ми отговори. 15 000 студенти подкрепят или 20-те студенти? Аз нямам право да подкрепям който и да е. Ние трябва да сме обективни, господин. Трябва да покажем и двете гледни точки. Господин Найденов е преподавател по социология. Нека каже как така не го интересува. Господин Найденов, кажете как не ви интересува. Вие сте преподавател по социология. Как така не ви интересува какво случва в държавата? Отговарям веднага.
веднага Договорете, да. борбата между двете основни разпределителни коалиции в България на Бойко Борисов и Ахмед Доган не ме интересува. Още по-малко на малките динозавърчета, които са около тях, Иво Прокопиев, Цветелина Бориславова и така нататък. Щом ги знаете, значи ви интересува. Цветан Василев не казахте. Не, що да ме интересува? Цветан Василев, той от към коя от двете групи? Може да влезем в нормален диалог, защото се случат неща, които не е хубаво да се случат. Искам да кажа, ние прочетохме една декларация. Сега ще ви дам. Ние не сме против ръководството на ОНС, ние сме против преподаватели. Ние изразяваме нашата подкрепа към колегите ни от Софийската университет. Изразявате вашата подкрепа на разпределителната коалиция. Моля, гражданство. Моля, гражданство. Какво гражданство има в бруталния грабеж? Не искаме да влизаме. И в бруталния грабеж, който за трети път вие правите. 91-а година, извършват в 42-то Народно събрание, господин Найденов, моля ви се. Ние не сме политически обвързани. Как да не сме? 91-а година, 92-та Не сме били родени, господин Найденов, моля ви се. Приятен ден. Не сте с нас, разбрахме ви. Всичко добро. Моля ви се. 91-а година, как започна? Ние подкрепяме Софийския университет, НМО и сме за. Даваме ви декларация. Погледнете, казваме, че в тази декларация сме казали, че по никакъв начин не целим да действаме против ръководството на УНСС, против дейността, учебните занятия. А защо ми пречите да си влезна? Защо пречите? Може да се влезе без никакво. Влезте, излезте, пак влезте, Има пак ли? влезте, няма проблем. Моля ви, ето я. Оставка! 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 Кажете, има ли окупация или няма? Оставка! Кажете ми, има ли окупация или няма? Как сте подкарали шири? Ето го, с него се разберете. Има ли... Не, вие ще кажете. Защото вие фабрикувате събития. Аз твърда, че няма окупация, а че ни пречат да влизаме в университета. Не пречи, който иска може да А вие влезе. до вечера ще кажете, че има окупация. Хайде да свързваме. Дайте, ти от коя ме? Ако искате, Не виждате. всичко може да ви дадем декларация. Неща, които сме имали да кажем днес. Има ли окупация или не? Кажете ми вие. Ние ще предадем окупация. Ако не се случи, ние ще предадем, че не се случи. Кажете, моля ви. Добре. Хайде да видим вечера. Има ли окупация или няма окупация? Студентите от УНСС против окупацията ли са или са за окупация? Аз съм против. Аз съм. И колегите ми, и студентите от УНСС са против. Са против. Аз не съм против. Аз съм преподавател. Ами ето, вижте, моите колеги, също както и аз, влизат и си гледат работа. Против. Казвам си Георги Найденов. Професор Станцов, филозоф. Ще ви обясня. Има ли от вас, който е свидетел на събитията 91 и 97? Има ли? Ето. Значи, обяснявам.